хора, аз съм Алисо, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с едно изключително интересно видео на Brawl Stars, в което за първи път ще играеме след новият апдейт на Brawl Stars. И също така, как сте разбрали вече от заглавието Thumbnail, ще играем с чисто новият бролър, който, как се казваше, не съм много убеден, казва се Бери. Някакъв еднорог тук, някакъв, не знам, наподобявам и Бул, някакъв такъв тежкар, някаква батка лата, тук ще четрепе лата, ще коли, да видим ли ще така ингейм, 32 лева, леко по-ефтинича кота от останалите броури, което реално ме накара да си помисля сега, защо да не направим един гивъуей на Бери, който се абонира за канала, иска да спечели този броур, буквално просто трябва да се абонира за канала, буквално не това, просто абонирайте за канала и ще подаря този броур на един от вас, това видео ще го купим, ще го играем, ще го видим, така че абонирайте за канала, буквално толкова е простичко наистина. Също така, новият апдейт е малко странен е. В момента, първо, което забелязваме е блинк, почваме така отгоре надолу, няма вече лимит, безкрайно блинк може да имате, това е нещо, което няма защо беше така преди. Също така, лобито е променено, тук вече няма едно плюс, че имаше тук отляво, което може да добавяме хора. Вече има някакъв бутон долу в дясно, който е Team Up, и сега тук имаме огромен проблем, не виждам къде е Do Not Disturb бутона. Сега хората е така, може да си ме инвайтват и аз не знам ли мога нещо да направя. Как буквално, къде е скапаният бутон за Do Not Disturb? Аз ли нещо не го виждам? Къде е скапаният бутон, хора? Хора, не знам какво да правя. Friend request-ите май вече лимитът им не е 20. Лимитът им вече май не е 20 и май до безкрайно смогат хората да си има такова, да гледа какво става. Мале. Интересно ми е колко е лимита. 97 до тук, преди май беше 20 лимита. Но ако станат прекалено много да не пъшна ми лагва играта и ще трябва да ги спирам friend request-овете. Също така има още нещо, което също не съм сигурен дали го видях. Че се е променил тук, май профил се е променил, променили се някакви работи, да. 1500 победи на дуо, 1300 победи на соло, 2017 победи на 3-3. И тук горе дясно като цъкнем, ще трябва да ми се пише коя година е създаден акаунт. Точно така, акаунт където е 2019 година. Ето, вече виждам официалното потвърждение, че съм си OG и доколкото наистина си спомням, февруари беше месеца, който го създадах, изпуснах наистина много за малко старше ли. Та, сега имам този нов броор, който е Бери и той всъщност е Epic броор. И аз ще го закупим, също сега като го закупим този бъндъл, ще получаваме всеки ден на коинс тук някакви пинове, джемове, коинс и някакъв... Какво е това конус на главата му, чек? И още някакво тук скинче ще получим и съответно мисля, че имах още един броор, който беше някакъв митик броор, май беше, обаче не съм много убеден. Няма да спеме изглежда си макснем акаунта, ще трябва да почакам още някакво седмици да си най-сета да си събереме тук всичко. Паса съм много назад, хора, паса много назад, сега ще коментирам вече като почнем с геймплей и всичко. Така че нека направо да го купуваме, хора, праските палеца нагоре на видеото и пак казвам, един от абонатите ми ще получи този нов броу, ще му го закупя и също така нека не забравяме, че съм обещал, че ще купувам и 10-та броу пас, дали ще е този броу пас, не съм много убеден, възможно е, така че пишете ми наистина налично по Instagram. Буквално също така и за мегабоксовете, които ще дойдат в играта, наистина много неща. И мисля това, за да участвате в видеото, просто да сте абонирани за канала. Естествено ме фолвайте в Instagram, защото там буквално също доста от нещата. И може да ми пишете там, така че че искате да участвате в играта. Така че сега нека да започваме, нека да отиваме да го купуваме този броор. Нека да пръснем сега 33 лева за този броор. Аре, бате, никой да какво правим. Между това, сега ще разберем, никой да, нищо не спомням броор толкова. Аре, да го купуваме. Опа, Данка, ето новият броор, Бери. Отново, нека отбележим, че нещо, всеки апдейт, Legendary, Mythic, тук там е Epic. Какво става за супер рер и рер броорите? Мисля, супер сел, тотално забравиха за тия броори. Всичко е Epic, бате, супер рер и рер, тук вече ги няма, не знам. Не си спомням кой е последният супер рер или рер броор, който беше добавен в играта, аз не си спомням. Ай, спомням за Роза, човек, ма това беше 2020 година, чек некъде. Може и 2019 да е било, не съм много убеден, но получаваме Бери. Така, сега имаме новият броор, имаме мисля достатъчно коинс, точно така. Има 18 000 коинс, за да си позволиме да го макснеме. Което в принцип сега не знам колко... О, гимнащо има и реворка на Брок. Което... Защо? Мисъл... Това според мен беше ненужна промяна. Аз имам поне скина. Нека имаме новият Брок, който изглежда на някакъв, нали... Да не казвам на какво прилича. Не ми се иска да го казвам, но ми всички му да стиме, нали, не знам, само на мен ми прилича някакъв такъв
Така, сега тук имаме някакви бекграунд. Тия бекграунди нови ли са, бе? Ало? Ало, това е някакви нови бекграунд. Да, тези бекграунд на маги нямаше преди. Между някакви реворк видях, изиграх на игра и видях, че Лили вече има 2 удара и май щупа на човек. Няма абсолютно никакво търпение. Да, някакви бекграунда се добавя. Еволата. Добре, наистина такива малки промени. Не съм убеден така ли беше преди. Но това е брутално. Искам Пайпър като примерно. Брутално, човек. Брутално. Еволата. Ако сменя тук са на нормалното и се сменя. Добре, това го нямаше преди. Тук съм убеден, че това нещо преди го нямаше. Убеден съм просто. На 1000% съм убеден. Ето го бери. Нека да го вземаме. Тук ще ги цепи, ще ги бие. Добре, нека да започваме. Народно е щупен, наистина. Искам и се нещо чупено като котката да има според мен. А Франка, между другото, не няма да е OP. Сега бях дял, нали, бро, то като беше май щупен. Някакви хайпер чарджове. Пайпер вече има хайпер чардж. Може специално видео да направим по темата. Много неща наистина да направим. Продължаваме много бързо. Тук някакви гаджети имаме. Така. Слайд някаква. Размахва си опашката и отблъсква опонентите и хилва се отборници с 800 хилт, което нещо като изблъсква и само като пайпърката може би. Ако следващата пайпърка, как има един гаджет, който изблъсква, тук другото е, следващия му изстрел ще трае 100% по-дълго. Какво? А, атака ерията. Че, какво? Тук не знам. Все пак не знам какво прави Брола и не мога да кажа все още. Може би ще взема това, което отблъсква. Продължаваме да гърмим на коня си. Ой. Обаче ни свършиха ето тези неща. Пауърпойнтовете ни свършиха. И сега какво правиме? Тук някакви в шопа, някакви работи, няма някакви офертички за пауърпойнтове. Това изобщо дори забрах, че е възможно такова нещо ми случи. Тук хайпер чарджове, хайпер чарджа на пайпер и тук някакви, охо! За 149 джема, някакви... Интересно. Хайпер чарджа на Франк и тук някакви 800 точки за 149 джема, 180... Ой, това е добро. Макар че кое ще закупим, не знам, не съм много убеден на... Е, това е по-добро, обаче ние нямаме джемовете, човек. 3000 таки точки, обаче нямаме джемовете, нищо добре. И 9 лео ще е OP на тези купи. И 9 лео принцип би било OP. Имаме коинс, поне си позвим гаджетите, ще купа и този гаджет, защото... Ми се струва май по-добър, не знам, нямам идея. 50% по-бързо ще презарежда, когато стои на разтопения си сладолед. Някакви прости на начин, никой да какви сладоледи, какво петля. Следващата му атака ще е 20%, когато рисува на място, което не е било рисувано. Какви са тия глупости, бе, човек? Нищичко не разбирам. Абсолютно нищичко не разбирам. Е, това ще използвам. Никаква идея, хора, някакви сладоледи тук, някакви рисувания и някакви работи. Какви с тия работи, човек? Какви с тия работи? Никаква идея, но закупуваме бери. Той вече е закупен, избираме го по-скоро, селектираме го и някакви скинове. Тук мисля, че пиновете, нека и пиновете сложиме. Забравяме всеки път, че има и пинове и тук, това тия пинове и тук. Сега ще ги отключваме постепенно. Мисля, че от пака, който закупихме и тук, този пакет, който закупихме със самия Врор. Получаваме всичките пинове, така че добре, това е готино така. Що с максималният левел 11 ли беше? Или 11 беше хайпер чарджа? Не, 11 лева си е макс. 11 лева си е макс или пък хайпер чарджа? Имам ли брол, който е на 10 левел? И да, мога, значи 11 лева си е макса. Окей, 9 лева пускаме се в игра на шоудаун. Има някакви нови мапове между другото. Не знам ли са чисто нови мапове, не си ги спомням, някои от тия мапове бях видял. Ето нам са нов ли е човек? И тук сега така... Да, окей, първата игра, първите игри някакви ботове, така да тесне какво прави сега така. Добре, бърз ли е, май е някакъв бавен. Или пък нормална скорост сега, така сега. О, това като Dynamite ли бе, човек, добре. Окей, пляс и тук някакви... Някакви сладоледи, мята, рейнджът му е дълъг. И този сладолед сега тук остава. А, и сега, нали, ако си метне сега тук на този сладолед и какво презареждам по-бързо ли? Май презареждам по-бързо, да. Абе, този сладолед много се държи, бе, човек. Чакай. Абе, това добро ли е, бе, човек? Това е някакъв сладолед, значи мята сладолед, доколко виждаме. Удря. И сега има някакъв супер, който... Я да им какво прави този супер. Ууу! Това е интересно, това... Добре, това така ще отблъсква. Това е много интересно, човек. Значи сега така мога да насочваме. Примерно, ако е стена, какво става? Отблъсква се стената и... Остава сладолед след себе си и ако сме върху този сладолед,
презарежда по-бързо, което начава, че сега в момента бокса ще го чупим много по-бързо. Добре, хора, този броер не е лош май. Този броер май не е лош. Кеф има начина, по който се движи. Нека има някои от емотиконите. Появим се тук. Искам да ги гаджета между другото. Гаджета пляс. Добре, това не е лош. Хора, това е добър броер май. Това май е добър броер. Има потенциал да изчупен, защото примерно, сега, скача ни Едгар. Имаме този гаджет, който може да отблъсне Едгара и да... не си помня Стар Пауър му поправиш, 20% май... 20% май повече демидж вземаше, ако... не е така, където съм си стрелял с удоледа и някой ако стъпи върху него явно. Не съм много убеден. Нали това беше. Но е сега, примерно, тук мятаме три такива, достатъчно ли са, за да щупиме кутията? Да? Чакай, човек, какво? Първо много съм объркан. Ако стои на този сладолет, май му взема демидж. Взема... чакай какво хилва ни! И ако някой сега стои върху този сладолет... Вижте колко дълго стои това, колко секунди са. 4, 5, 6... 5-6 секунди може би някъде. Я преборим, айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 секунди. 6 секунди изглежда стои този сладолет, сега хилва ли ни? Хора, това е скандално! И сега така се изстрелвам, бам! Хора, това е ОП! Хора, този броер е ОП май! Не искам да избързаме, това не е втората игра. Не мога да гарантирам, че е ОП, но все още. Все пак така си мислехме, не си спомням за кой какво си мислехме, но... нека да не избързаме, но гаджетът му е добър. Пак повтарям, сега примерно, тръгна да давам пример с Едгарът. Буквално, опа, ланка. Хилвани. Не. Прощай, паниквам, хора. Чакай, какво? Защо ме изтрелял някъде? What? Добре. Окей. Но да, тръгна да дам пример с Едгарът. Едгарът си мята и сблъскаш го. Мята ти се котката, хващате, спамиш просто гаджета да отблъснеш котката и... мисля, че мога да се измъкнеш май. Не съм много убеден. Стънва ли ги за някаква секунда? Имаш ли шанс да се измъкнеш? Това ще е много интересно да тестваме с котката, човек. Ще е много интересно да тестваме с котката, но мисля, че избрах правилния Star Power и правилния гаджет. Така, поле ви се струва, нека да има и сега. Искам да метна един и да видя, ще продължи ли да точи? What? Човек? Този брор е OP! Пак казвам, не искам да се изхвърлям с някакви заключения. Обаче, хора, той стои върху сладоледа и умира аз без да мятам нищо, човек. Кутията се чупи сама. Аз просто мятам това. Е така, изстрелваме сега, пляскаме го и умира. Хора, този брор е OP и хилва ни. Първото, което е, хилва ни. Всеки, който стои върху, ако застана и тука, зареждам по-бързо. Мисля, много по-бързо ми се зареждат и стрелите, буквално. 50% по-бързо, колкото си спомня. Гаджетът може да отблъсква. Няма тук са това ще обе... И ако някой стои върху това, но взема демидж, докато стои върху него. И то по 1000 демидж, това не е малко. Окей, нали сега 1000 демидж, но пък сега вече сме с... Да, 2000 чек, пак не е нали много, но... Проме така само се хилно чек, проме така сега много е зле положението, мятам си, не иска да си метна на себе си. Е така мятам си на себе си и колко ме хилва? 1000... Човек и не спира да ме хилва, а това нещо, той са... хора това ще го нърфнат, няма как. Значи това сладолет, гарантирам ви, че следващия нърф ще бъде, за този брор конкретно, ще бъде сладоледа му да стои поне 3... искам да направим предикшен, да видим ли ще познава. 3 секунди ще стои сладоледа. Пляскаме се... Мале, това взема 5000 демидж, брат. Правя предикшен. Сладоледа ще стои от... И също нека да прочетеме направо. Опа, става дропове. Мале, няма търпение за мегабокса, те бате. Добре, бе, чек! Елата наистина на Суперсел. Къде се четеше... Как можеш да прочета самия брор? Мята си това и... Колко секунди стои... Няма, то сладоледа тука... Painting an unpainted area. Какво е смисъл? Какво означава? Това е някакво рисуване, човек. Окей, това е тъпо. Значи, като си метне сладоледа, ще трябва 12 секунди, което е абсолютно безмислено. Също не е, има някакви ситуации, категорично ще има някакви ситуации, които би това било много опи. Някой като е стъкнал някъде и трябва да мине, зоната го притиска и ти сложиш това там и той трябва да мине през това и ще му вземе демидж и ще умре. Това тогава би било окей, но... Опа, това май са реални опоненти вече, или? Това реални опоненти ли са вече сега? Струми, че за първи път играме май са реални опоненти. Мятаме тук на Була. Була не знам какво прави човек. Була... Абе, това забавя ли ги? Не ги забавя.
Сега в момента вървър през това нещо и какво става? Мята му се и умира човек, хора, опи! Значи този солет, като го метнеш този гаджет и мята му е там и ще стои 12 секунди. И примерно ако има буе е там и зоната го притиска и трябва да мине задължително, вижте, няма откъде да заобиколи. Това ще е опита тази ситуация, но според мен е този гаджет, който избрах е по-добър. Стар пауърът между другото. Тук вече не мога да кажа на 1000%. Опалянка, пляс. Пляскаме го този и умира. И се хилваме сега. Това хило ли ни два пъти едновременно? Това е, защото в момента стоя върху две такива локви едновременно. Локви. Да. Върху две такива сладоледени... Да, сладоледени локвички всъщност. Дали, я имам другите емотикони, я така... Добре, анимирани, се кефваме, че са анимирани. Не знам, има ли още емотикони, които не са анимирани в играта, но... What? Пича, буквално просто отказа. Пича, просто give up-на. Но, наистина, нека да отчетем добрата работа наистина на Supercell. Много съм доволен от това, което Supercell правя, защото... сега тук това ботва, защото предната игра малко така като ботва изглеждаха човек. А пък имаха такива ранкове. А този ти кажа, не изглежда много да мисли какво прави. Може и по-ботове, по-реални хора. Мисля, половината играе с реални хора, половината играе с ботове. Може би нещо такова да са направили, не знам. Но нека да четем тези малки детайли, които Supercell добавят към играта. И я правят... Ой. Е, това Игор, отблъснахме го човек. Е, това е полезно. Този гаджет е по-добър със сигурност. Само мятаме такова. Аутоема обаче с това не работи, човек. Аутоемът с това не работи. Добре, и тук ще трябва да се насочваме. Интересен, брор, категорично ме кефи. Категорично би го дигнал някакви купи сериозни, които да го дигнем и да просто мога да си потруша, да наистина е OP този брор, според мен наистина OP ще бъде напът. 3 секунди ще трябва сладоледа вече, не 6, или пък 4, може би 2 секунди ще е по-разумно. 3 секунди вече буквално ще убие, но ще пъде да убие вече, не знам. И сега приема вещето, той много дълго трябва. Това ако нърфнат на това, което казах, това няма ще стане, няма ще да умре така, може би. Но това я има как се върти, добре, така, дори емотикон има така някакви палци, добре. Тия снима нещо, доколко знам се, не мога да се чупат. То пич бяга на там. Но хубаво е така, вижте, има разнообразие. Примерно, нали, има Dynamite, има Sprout, има някакви такива броли, които мятат неща. И хубаво има разнообразие, добре ме се добавят такива броли. Но лава кога станаха 80 броли. И ще станат 80 плюс, мая, някъде един колко са бролите. О, Legendary! Legendary, добре! Legendary става оп, не знам какво толкова се хайфам. Може ли се паме, Чарли? Може за един момент да имаме всички броли в играта. Има го този шанс, има го този шанс сега това да се случи. Малък е шанса, нека да има някакъв скин на коне поне, плиз! Оу, това е... Вижте отзади как стои човек. Нали, тръгнаха пак да казвам. Ебълът е на Supercell за тези малки детайли, които добавят. Това е много готин детайл, който освежава играта. Освежава играта наистина и я прави и я подобрява към по-добро. Единственото лошо на този апдейт, според мен, е скина на Брок. Но пък на мене, какво ме грее пък чак толкова? 81 броура, съобщо стана 82 с това другия митик броура, някакъв рак ли беше, не знам, някакъв омарли, не съм убеден какво точно беше. Не съм убеден точно какво беше, но единственото лошо беше този апдейт, скинът на Брок, но това, какво ме интересува, аз имам този скин. Той изглежда брутално, аз така, дори да имах нормален скин, аз ще я ползвам, той тъй, че какво ми пука буквално. Чак толкова на мене лично не ми пука, това си някакъв 2020 скин, мали не знам. OG скин е, би трябва да OG скин. 2021 макс човек, макс. Със сигурност е на поне 3 години този скин, поне. Я не това реално коментри са вече и да, това вече ми строя, че е първа сериозна игра, вече трябва да запретваме ръкавите и да внимаваме какви извършваме. Тук аз мога си метне така пляс и той си чупи човек. И аз просто сега мога да го взема това и тя докато стигна от другото, това е много добро човек. Мятам едно и кутията ще бъде счупена. Това е брутално, човек. Мятам просто едничко. Котката там сега ще умре. Предполагам, ако искам, дай скочи ми. Искам да изкочи, човек. Не искам. О, мега между май. Ой, това не трябва да става. Уинник стрика ни умря, май, нали? Да, то ни прати палец нагоре да ни потвърди, че уинник стрика ни умря. Умряха малко, всъщност самия бро. Но нека да ценим и
това фен арта ли, как се нарича това, лоудинг скрина. Някой фен ли го е нарисувал, от Supercell ли си правят, много добре наистина, много добре. Трябва наистина е така и аз, между другото, мога пишете някакви неща, които искате да видите в Brawl Stars. Все пак нека не забравяме, че съм креатор. И мога да предлагам някакви неща, ако има някоя много, много наистина брутална идея. Това мога да промени играта, скоро може би стана и супер креатор, най-сне ще имам саппорта креатор кода. Така че нищо не се знае, хора, нищо не се знае. Оста той се вира супер, иска да ми се метне. Обаче съм на много малко хилд хора. Много малко хилд. Много лесно му убият това. Сега ще използва супера и умирам. Бата, лилито ще е щупено, човек. Лилито ще е щупено. Това определено не е и мапа за това бравор. Някакви такива мапа с много стени, където... Да не мога така, няма много, много отворена това мапа, човек за бравора. Прекалено отворени пространства има и това не ми харесва. Но това май някакъв нов мап, не съм, някакви нови гейм модове ще има много контент, не снимам, хора. Много масивен контент ни предстои. Обаче нямаш много, много полза да мяташ повечко. Мисля, ти ще вземаш по 1000 демидж на кутията. Ти като метнеш едно и те от кутията ще се щупи от един стрел. Това мъжето, дали е единственият бролър, който... Ой, хилбана ще отговоря, това не го знаех. Пляси, убиваме котката, добре бе! Йез бе, човек! Това дали не е единственият бролър, който... мога да чупи кутия с един стрел. Буквално с един стрел. Не съм убеден има ли друг такъв бролър. Това ма е първият бролър в историята, който мога да чупи кутия с един единствен стрел. Това е... Това е... много интересно наистина, защото наистина не съм убеден. Мъжто му е някакво забавене. Забравяйте как става някакъв такъв оранжев или червен. Мятам го, влизам вътре и отнема около една секунда да... Почна да ми се презареждат по-бързо изтръчетата. Тук сега отиваме да се хилваме. Много добре вече, много добре, много готино бърворче. Пляс. Ой. Ай, то гаджет обаче малко така паника. Панически го ползвам. Стреляме с тук грешка и успяхме да оцелеем някакси. Потенциалът от този бървор, как обичам да казвам аз, е добър. Петица бих му писал към потенциал, ако даже не и върви към шестичка лата. Даже ако не 5.50 човек. 5.5 мога да му пишем на откъм потенциал. Естествено, шестица напълна, все пак и сме си играли някои игри, човек. Сега не мога да избързвам толкова много с заключенията, но скинът му не ме е скейв. Междуто това конус човек категорично може да бъде направен много по-брутален скинът. Някакъв конус човек му е сложен на главата там, то черничкият скин. Със сигурност може да е по-добре, но забелязваме, че ако момент направим така три пъти, ще взема демидж само една от локвите. Мисля, няма да взема... Е, вижте, забележете как взема само една от локвите демидж. А не трите едновременно да вземат по 1000, примерно. Което е... Мисля, не е, йо. Така все пак някакво балансиране трябва да има. Не мога да е някакъв... Чакай, че аз забравих какво правиш този брой човек. Драко... Мрако беше на... Среден рейндж беше добър. И аз точно този рейндж му предоставих, което е най-доброто нещо. Пляс. Пляскаме го, бам, и умира. What? Кой е това, че? Брат, какво е това, бе? Хора, какви с тия работи, бе, човек? Пето място ме, нали? Добре. Не знам какво беше това... Не знам какво беше това мятане, но... Също доста интересен въпрос е, хилвам ли се, когато си използвам гаджета без да отблъсна опонента? Използвам си гаджета, но... Я да видим. Цак. Да, и се хилваме, май. И мен ме хилва и съотборници ми, доколкото бях прочел. Ако правилно помня. Той сега събира ултимейт и иска да ни се метне, аз знам какво прави човек. Не си мисля, че не знам, че все пак Лили в момента ми е бравора с най-ново... Айде, не с най-ново купи в момента, но... Сред топ бро, ой, това е лошичко. Тръгваме си. Лилито, не знам тия баланс чейнджове, трябваше да ги прочета, бе, човек. Бро, толкова не си спомням да говориха за Лили, че ще има 20 стрела. Това много приятно ме изненада, признава си. Лили 1000 купи човек, incoming човек. Брат, ни за кола? Брат, какво е това, бе, човек? Хора, какви са тия работи, хора? Много ми е интересно, защото си изправя също Франк. Може би, щом не съм срещал Франк до тук, може би не е чак такава мета. Или пък да пуснем една игричка и така с Лили.
Ай, така игричка с Лив да пуснем и да видим. Дали не е някаква мета франк, но виждаме, че ботовете вече не са само... Пише, че са в някакви лиги, примерно бронз лига. Което е интересничко, колко трябва да сме честни. Вече няма да са пълни лобите само, нали, да очевидно, че са ботове, вече... Да, той аз, че е бот. А, окей, хилваме. Хилваме. Въпреки, че не успях да го отблъсна. Използвах си гаджето, но ме хилна. Така че този гаджет ще бъде опит в някакви ситуации, кикът си на малко. Да се спасиш, човек. Примерно, да... Някаква пайпърката снайпа човек. Има не, то хила само с 500 денеж, тя пак ще убие. Защото 500 денеж няма някакъв скандал на разлика, но може да е ключва в някакви напечни ситуации. Сега сега така мятаме сладоледите и... В момента просто имаме да си придобиеме. И сега тук се хилнахме и то демидж малко ни помогна. Плюс 0, сега вече наистина вече като се върнах и от море и от всичко, една така лекичка почивчица си направих и се върнах. Готови сме наистина да гърмиме тотално с Brawl Stars, всичко наистина тотално да се завършваме. Окей, ударихме 100 абоната. Силър плей бутона, може и скоро някакво видео да видим с него, не знам. Абонирайте се за канала с камбанка, за да не пропуснете. Но завърнах си се вече с пълна мощност. Изригваме. Кой е истински? Брат, аз не разбрах много кой е. Но това, то тласък е опи. То тласък е опи, човек. Сега тук се хилвам, пляскаме го. Ай, мисна го, човек. Това беше критичен миг. Буквално го убиваха, ако го убяха. И сега в момента, вижте, той е много притиснат. Той няма, той трябва да заобикаля, човек. Това е щупено, брат. Добре, доволен съм от Брола. Кефи ме. Драко е по-зле от това. То Брола ме кефи повече от Драко. Ако ми размените рейдите, ще бъде супер, нали? Пляс. Добре. Така, малечки тук на много малко, че кринджа му е... Майката на Dynamite абсолютно същия. Не съм на... Безкрайно убеден, но май е същият като на Dynamite. Пляскаме от това. Брат, ауто! Хора, ауто имат на този Брола не бачка обаче и го убихме. Ние буквално убихме, човек. Ауто имат на супера му трябва да запомня, че не е бачка. Съвет, еймвайте си вие с супер. Ауто има ме предава много жестоко до тук. Пълни глупости прави ауто има, човек. Но ме пуска тук с някакви реални опоненти. Но да си признай, тук просто даха някакви работи тия последните дни. Които, нали, просто не зависи от мен аз някакво да направя. Някакво такова тъпо ти чек, нали. Гадно, ти нищо не ти се прави. Ама не, добре, че е YouTube. Не, така пускаш видеото и... Мега май мъжето е бъфнат, не съм много убеден. Май е бъфната, човек. И някой ти минава, поне докато снимам видеото. Ми минава, ама някакви такива гадни неща, като ти случат в личен план, някакво да направиш. Бате, кой свири, бе, човек? Неква кола ми свири отвънка, това е пичага, я малко по-сериозно, бе, снимам видео, бе. Я се образяваш малко, бе. Те се намираш, бе. Нещо той пичалата знае, че някъде някой снима видео и затова. Няма колко се чутва на видеото, някаква те свири тук. Пистия тия хора, пистия неща, бе. Малко се образяваме, тук правим мащабен геймплей. Нека си позволява тук да ми саботира видеото. Бате, тази Лили обаче много е цъкът чупена, човек. Виждам добър потенциал. И тук само може да го убия. Браво, човек. Изтласкам го, брат! Хора, какво? Хората са наистина се едно прави 20 стрела. Защото аз цъкнах една игра, буквално някакво време наистина. Да разтеквам повече. Ай, както казах, не ми беше много до нищо. Наистина не ми беше до нищо тия дни. Но се надявам сега вече си косия точно, нали? Си просто с пълна газ, човек. Не ме интересува вече, какво ще тя става, брат? Какво ще тя става, човек? Пълна газ не ми пука, брат. Ще гърмиме тотално, това е. YouTube просто си е едно от най-великите неща, човек. Това е. Това е, добре, че се получиха нещата с YouTube. Добре, че бяха, продължих да съм активен през всичките години. И че не се отказах. Въпреки моменти, които съм тръгнал надолу, които не са били окей. Но съм продължил. И добре, че е това наистина, защото не знам какво ще да правя, ако не беше YouTube, човек. Ще да правя нещо, което ми е тъпо. Брат, не разбирам какъв е проблема. Това наистина не знам колко се вижда на видеото. Обаче, лагва! Защо? В смисъл, много по-тежко почва да ври, хора. Няма друга игра, която да ми лагва. Освен Brawl Stars. Пак ли заради апдейта, не разбирам. Гля, аз не мога да оцеля нищо, човече. Нищо не мога да оцеля. Но тия сладоледи се опи да си стоят така.
А, бата, аз не имам мръдна човек. Някой е такова, като бягаш и може да си метнеш такова и това да те хила, докато бягаш. Някой такова мяташ си едно такова и това те хила. И така, примерно, замерваш назаде. Едно напред, си мяташ едно назаде. Това е интересно, е така пляс. Нещо е такова, примерно, ако някой те гони. И се хилнеш. Както казвам, истина имам потенциал този брор, но не ми харесва защо хора този лак. Кажете ми, някой от вас случва ли се? Върви ви, ама супер гладко наистина. Ама супер гладко и върви. И изведнъж почва да лагва на куче човек. Почва да лагва, а и сега се оправи. Дали някаква настройка трябва да пипна нещо, не, абсолютно неразбираемо за мен. Абсолютно неразбираемо. Тук не искам сега да използвам супера. Е, тук ще. Пляскаме го и умря. Добре. Напляскахме тук тази и разпечелихме. Добре. Кефиме там, бро. Определяме кефи. Кефи ме повече от Драко със сигурност. Кефи ме повече от Драко. От новите броди, които реално до момента сме закупили. Също ние какво купихме? Драко. Какъв друг брод купихме, човек? Питам си спомня, за какъв друг брод пръснах пари. Драко ли е истиният брор, който изгърмяхме някакви кинти за него? А, и Лили, и Лили, и Лили. И Лили също е много готина, Лили ми е сред любимите наистина. В момент да ви кажа, не знам кой ми е любимия брор. Наистина, абсолютно не мога да ви кажа. Но с тези апдейти, нали, дори без боксовете в момента играта е окей. Само с този брор, контент е достатъчно добър. Промените, малките промени, малките детайли са окей. Тук се хилвам, бата, и изблъсквам, хилвам се и си тръгвам. Брат, не! Брат, че то! Тъпо да се блъскаш в стени! Още един потенциал, който откриваме в този броб е в такива ситуации да ескейпва. Това е добро. Тук може да избягаме, ако просто избягваме и спори супер. Много агресив игра. Мапа не е подходящ за този броб. На 3-0, например, на Hot Zone би бил много опит, човек. Той си мята с одолеите. И те не могат влезнат човек по среда, защото е семията. Това ще е много щупано, човек. Определено ще има някакви супер щупени... Оф, тази Лили обаче е скандална, брат! Тя е по-бърза от мене, човек. Брат, Лили, той е щупена. Искам много да играеш в ранг. Мога да го един сигурно много купи, но не на този мап в момента. Лили... Сега разбрахме, че е по-бавен. Като че ли е по-бавен от нормалните ворори. Лилито ни настигаше ни... Лилито ни не стигна, човек. А бот лобитата също се промени вече, както вече споменахме един път. Деца вика, няма мога да разбереш, че това са ботове. Пак ще е ясно, че като си толкова бронз ранг, примерно, и другите са без рангове, най-вероятно е бот. Окей. Брат, трябваше. Ей, тук, ако си бях хилно, щях да оцелея. Е, в тази ситуация трябваше да използвам гаджета, но не го направих. И това ни коства доста, но между другото съвсем скоро наистина би трябвало наистина да стана официален супер крейтър да стана. И да имам саппорта крейтър, който няма търпение този момент да настъпи, чакам го толкова много време. Много се радвам като настъпи този момент. Наистина имам когато лагване, разбира се, изтласкваме го, тук си мятаме едно да се хилваме и това ни помага. Добре. За тази лилилата ще разкува от бой. Много жестоко я мислях, супер. Аото има бачка, но аото имат на суперът не бачка. Тази сам дали не си използва супера да влезне в етоп раз, примерно. Представяш ли си? Ой, добре, правилно предикнахме, че нещо такова подобно ще се случи. Тръгна на някъде, но не му стигна абилитито, тази лилибата ни убива. Не, грешно си използвах. Хора, избързваме! Наистина не съм цъкал тия дни, бро, старост, пак казвам. Така се четях нещата да се върна точно от море, да станат някакви неща. И така да кажи, речи две седмици почти нищо не съм цъкал, човек. То се личи и покупите, че аз нямам в момента имбро на 10. Купите сезона, като свършим и дърпа надолу. Влезна, изиграя една игра, не е такова супер агресивно загубя. Вече сега се завършваме с пълна сила, хора. И ето, прави се пак, не разбирам. Сега примерно вземам тази кутийка, докато стигна до другата, тя ще се е счупила. Е много добре. Много добре, мяташ е така на двете, пляс. Е, тази първо почва се чупи, щупа се първо, докато си между другото вече и тя се е щупила. Тук май имаше някой обаче, ли ми се стори? Се трябва да има някой някъде, няма явно. Тия купи просто много агресиви рамки, това е малко така по-чил трябва да ги даваме нещата.
Очи умъничко, котката ни смята и сега спамиме скапания, а гаджет обаче не. Не успяхме да много добре да видиме за какво и да реч. Но наистина нямам търпение за някой франк. Ще цъкнем сигурно са най-расли ли този епизод. За да видя на по-високите купи дали е щупен и дали франк няма новата мета. Дали франк няма възможно между другото. Доста е възможно. Доколко нещо знам, матчмейкинга не е много добър. Колкото повече купи си, мисля сега правя съм 30 000 купи някъде и на мен ми да брори. Ми да опоненти, които са... Това взема ли му демидж между другото? Това сака. Да искам много да го видим. И ми да приемам хора, които са напълно... Не, успяхме. И ми дава примерно броури, които са, т.е. са опоненти, които са също на 30 ранг. Примерно обаче са също 30 хиляди купи. Няма да някой, който е 30 ранг, обаче е 100 хиляди купи. Не съм бъден ли така работи матчмейки системата. И че се вкара тук в... Буквално си вкара сам автогол и се му уби буквално. Буквално стоеше тук, да не знам какво може да направи в тази, да заобради се просто. Аз го заобрадих. С содолет. Това тук да е пляс. И не успяваме да вземем нужния демидж. Тук сега става вече и умря. Убихме го, вау. И то стана на едно. Умря. Едно, две, няма такива работи. Пляс! Пляс и лилито дед, добре, окей. Ама е първото лили, което успяваме да убиваме. Не съм ли такъв матчмейкинг, но според мен това не е добре. Ако е такъв матчмейкинг, това трябва да се оправи. Сега ще пробваме с тази игра. Дава ли ми хора, които са на долу горе по 30 000 купи. И умря. Палец нагоре. Карче вече не трябва да пращаме палец нагоре, отворихме си легендарни стардропове. И стана тук вече 100 купички този бровър и стардропчета тук отваряме и нека имаме тук в батълът. Реално ето сега прямо като цъкнем, ако този пичага 30 000 купи, да. Този пичага и той е, това е тъп. И сега как мога да do not disturb на човек? Сега в момента ми пращате, аз как мога да... Да, хора, около тези купи. Което... Не знам колко е добре. Не съм убеден колко е добре това, човек. Но това не е готин ранкинг, матчмейкинг система. Определено това трябва да бъде променено, обаче как мога да се do not disturb на човек? Не ми казвайте, че съм махнали do not disturb бутона, човек. Аз трябва да си лефна от клана от всичко, за да не ме спамят с инвайти къде ли не. Аз няма път кой да влезна и аз всеки път си пускам do not disturb, че да не ме спами никой. Да мога влезе нормална си игра, нали? Да не получавам непрестанно някакви реквестове. Но не го виждам къде е, може би някой нещо очевидно, аз просто не го виждам. Но не, наистина не го виждам, трябва да ми кажете в коментарите къде е do not disturb бутона. Къде е do not disturb бутончето? Уи, за малко! Ако го заразяваш, първо имаш един брор. Уилъл ли беше, не съм много убеден, дето мята някакви черви. И първо мята е така и ако минеш през това, те заразява, май ти взема два пъти по демиджа, който взема 1000. Тук ситуацията, ако е стъпил върху локвата, взема. Там е, ако те оцели, ти взема май три пъти по 1000, примерно. И те заразява, каквото и да става, дори да не си върху вече върху локвата. Е така, ако заразяхме опонентите, ще са толкова така, ще да умре. Един хит ни трябва да си прибираме супера. Забравих, че не трябва да ауто еймам и пича, умря. От локвата, брат. Еди, кой си? Wants to be your friend. Окей. Okay. Не знам, аз накрая дали ще си правя реквест. Просто ми е интересно, ае. Тук не знам как сега това се... Как това се... Тук, ако си пусна QR кода, не. Директно май ще ме добавят. Тук е също много интересно. Вече нещо променило ли се. Тук си виждаме всичките хора. Wins together имаме. What? Защо не ми пише първо Сандър? Бяхме играли, бе. Защо не ми пише Wins together? 45 wins together със себе си, да. Със себе си имам 45 победи. Да, тук има някакви wins, обаче... Странно, много странно наистина. Наистина, много странно, тук нещо free shop, нека да го отворим. Ще поръстъкам, ще няма гриз това еднорог и ще цъкнем с лили това. Ми си иска много с франка, може би това е толкова чупен специално. Отделно видео ще направим по тема. Тук хайпърчарч е барли с хайпърчарч. Гел с хайпърчарч. Скоро ще имам pay to win, бат. Скоро ще имам pay to win, нямам търпение. Мегабоксовете като дойдат. Но пък за моя акаунт, реално каква полза толкова имам?
Каква полза толкова имам да отварям мегабоксове, не знам. Затова, защо да не го направим на някой акаунт, ще видим наистина. Ще видим наистина, но нека да цъкнем старт и да видим какво ще се случи и ще цъкнем още някой. Играем до загуба с еднорога и после с Вилито ще тестваме. Евентуално и там до загуба и това ще бъде звил, така че да видим какво стане. Тук това са ботове, окей. О, виждаме новия брок, между другото ревъркнатия брок, което ни пак казвам не е промяна, която ме радва. Категорично не е промяна, която ме радва. Не, не. Просто не. Пляс, пляс и сега тук примерно всичките кутии се щупат човек. А не, what? О, не, грешка хора, грешка. Осъзнах защо това няма да е така, хора. Аз към него, what, защо толкова малко дейнич, а той си хилна може точно. Или пък шилда му пое някакъв дейнич. Осъзнах сега защо вече няма да чупим боксовете с един хит. Просто защото вече кутиите се дигат. Колкото повече купи, дигаш с броя, толкова повече демидж имат кутиите, което е нещо, което съм на 90% убеден, че е така. Нека да им колко една кутия тук я. Една кутия е 7500. Окей, мятаме едно. И сега като имаме с Лили ще ми е много интерес колко ще. 7500, добре. Е така го заобграждаме, той ще тръгне примерно назад потенциално. Така някакви работи, тръгва да заобикаля, пича, какво правиш, брат? What was that, bro? What was that, brother? Какво се опитай да направи, пича, аз много не разбрах. Пича, просто го пратиха малко да хърка. Тук вече реални опоненти потенциално, да. Тук само Лилита, Дракота. Колета е интересен, бро, между другото. Колета е интересен, бро, има някакъв готин скин. Защото колета, доколкото знам, цепи процент от хилата ти, човек. Примерно ако си 100 000 хилата, ако имаш, тя ще ти нацепи бата 40 000 хилата. Което е... Това е... уникално. Мисля, това е добро. Умира пичагата, не съобразително подходи. Но той пък как да знае какво прави врора, човек. Как да знае какво прави врора. Ой. Пляс, ай бъдете. Джис. Окей. Колета е много добре това. Би някакъв процент. Преди кога беше някаква май слаба, защото не мога убиеш. Не знам, не можеш да убие. Тикли не можеш да убие. Защото нали, бие по процент. Явно вече нещо се реворк. Не съм много лен как работи. Не съм толкова по статистики и по такива неща. Мятам тук това. Бата и се блъскаме в стената. Ел! Пича умираше буквално. Умираше. Game over. Ляскаме от тук този колет, той трябва да... Ой, умря. Ляскаме го. Това ще ни убие човек. Заобграждаме го там. Не. Борим се. Winning streak между имаме, така че не ни пука вече. И аз имаме тук такова да ми се зарежда това. По-бързичко. Тръгвам си. Ама защо се блъскам? Не, това е ел! Защото това, което си помисли хора, беше за Дарк пасажа. Сещате как има една така голяма река, голяма пространство с вода, което си мислех, че ще мога да го прескачам, човек. Но това, което забелявахме сега е, че се блъска в... водата, човек. Е, не мога да мина през водата. Това е огромен ел. И май взема някакъв демидж. Обаче лиляка е опи, човек. Както казах, играеме до загуба с този броуър. И се насочваме към лиляка. И там вече се надяваме да има някой франк, защото доколкото знам, на колкото малко хилто става, толкова по-бързо бие. Което е... What? Това е счупено. Така изглежда, поне не знам. Не знам ли греша. И ми се струва просто, че опи се окаже, че някакъв пълен ел. Не мога да гарантирам. Тук едно ми лагва, брат. Това е абсолютно необяснимо. Някой ми обясни има ли го този глич. А то, бро, Арти, какво прави? Абе, ще ми бие двойно денежо, човек. На двете страни. Принесено е лесно. Айде с лиляка играем до загуба. Тук в клуба. Или има два удара вече, да. Разбрахме го това. И сега ще го видим, сега ще го и потвърдим. Играха там, ако не се бърз Лилито. Дай да се тук Франко. Ако има много Франко, картинката е ясна, плиз.
Не съм сигурен колко искам да го виждам, добре, не виждам някакви такива, но има франк реално. Има един франк. Добре, това ще... О, не, двама бяха между другото. И сега има Валър и... О, не, това е хора е уникално щупано, човек. Уникално, хора, това ще пръска шерите, това ще пръска всичко. Гледайте какво ще направи с кутията, пляс, пляс, пляс. Пляс, пляс, пляс. И маля колко бързо му зарежда. Хора, това е... Това е музика за ушите ми, радост за ушите ми, наистина е това. Това е... Добре. Иска да се тимаме, пича май. И джиджи смай. Пляс, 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 пляс. И отива тука, пляскаме го. Ой, лошо, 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 лошо. Братчето, как не го убихме, бе? Ей, още една игра, още една, още една игра. Мога да дигна на 1000 копи съвсем спокойно, обаче то пък и те лилите ще са много човек. То няма само един с някой, че цъка. Няма франк, има ли това има някаква случайност? Има един франк и тук е някакъв, какъв е този скин, черен такъв с съди. Вау, това е брутален скин до човек. Искам да го видя този скин, трябва ми. Трябва ми да го видя. Внимай, това е GG's, нали? Моля те, не ми скачи, Сарджак. Сарджако, молявам те. Ето го скина, маля бруталка е този скин, човек. Това е скин на Колт. Не, аз ти приятел, пичага, аз няма те убия, бе, брат. Брат, защо се правиш на герой? Защо се правиш на някакъв герой? Мисля, аз ти предложих тим. Ти отказа. Ти отхвърли оферта на банката. Как може да отхвърлиш оферта? Йо-йо-йо, аз тук се праса на трайхард. Не, взема да умра обаче. Също тук наистина това да има... Я искам да убия това, човек, искам да убия това. Това искам да убия хора. Чакай, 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 бе. Лигло. Ей ли гоч? Я си спой супера. Ама той си тимно с пайпера ли бе, брат? Пляскай му, пап, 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 наааа. Дали не съм нърфнал обаче нещо друго? Дали не съм нърфнал изстрела, който... Искам да го видя това между другото. Това искам да го видя, by the way. Чайте минутка напрежение, защото... Не знаем къде ще е ито. Нърфнали ли са изстрелът? Ау, не, не са го нърфнали. Не, не знам какво ми се прави интересно, аз просто да видя ли са нърфнали това. Дали пак взема там 4000 FD, взема го, видяхме, станали лав провър, така че... играем вече наистина окончателно за... О, Франкът, чек май се чупани, брат. Не, няма как изнъж толкова много хора да ги цъкат. Невъзможно е. Невъзможно е, това ще е някакъв ад, човек. То ад ще трябва да го видим, искам да го... Ау, те даже са трима май. Защото този скин изобщо не го забелязах. Лагва ми, брат, не разбирам. Brawl Stars не е толкова тежка игра. Франкът е щупен. Франкът е щупен. Щупен просто е франкът. И поне тук се тимаме, ще някакви работи стават. Кром, Роу. Кроа бих го убил, между много изи. Много изи бих, убил Кроа, човек. Е така, шляп, шляп, айде джиджис. И тук само изгубихме само доверието на Франк, това ме притесня. Но 20 рано ли това? Не знам, тя си беше опи според мен. Тя си беше опи и без това. Ето тук е Франк. Айде, покажи си. Я, айде така, ако направим пляс. Ой, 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 мале, какво е това, бе, брат? Хора, какво е това, бе? Какво беше това, бе, човек? Буквално ме стресна това, човече. Той почне да цепи като някакъв... Супер, той направи свали за секунди, бе, човек. За секунди, бе, сега аз умирах. Ето защо. Май ще трябва специален епизод с Франка. Бате, хитбокс му на този сърш понякога е скандален. Мислихме си го, разбира се. Брейкъл, поне това не мога да направя нищо по темата. Мога да се скрия тук колко ти искам. Лито ни убива. Ай, ти доискаш да дожнеш, брат, няма, няма такива филми. Скочивай, скочивай, мишка. Бате, как ще ни настигне това вече? Кара бегал тук, бе. Но това поне не е загуба и сега тук няма да...
как да мютвам, че как да мютвам? Аре, играме дори топа, дори 5 място да го говорим за загуба. Дори 5 място ще го говорим топа за загуба, айде. Айде да видим какво става. Франковете продължават ли? Да, да. Просто явно са щупени. Майстер, трябва да си дали специално видео по темата. Напишете в коментарите, между някакви нещо, ако съм пропуснал, тъпде, защото примерно това с двата изстрела на Лили съм го пропуснал, човек. Това с двата изстрела на Лили съм го пропуснал, това на Гейл е на опи, между другото. Е така да те забавя. Опи е. Ой, самито човек. То майстер, аз... не. Джис ли е това за мен? Йеп. Това ли е GG са за мене? Тук трябва гела, примерно, не знам. Пляс, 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 пляс. Ескейпваме. Влизаме в кръстака, молим се да няма никой. Естествено има. И това е GG. Не, аз си тръгвам, обаче аз трябвам. На, това обаче е 200 IQ. Добре, сега като се растя, като си влезе на тази форма, ще ги цепиме много жестоко. Не знам, защо ми влага, че това много ме дрази. И това става нещо само докато снимам, не знам. Може нещо по-настроих трябва пипна, но видяхме новият бълър Бери, който не е толкова лош. Не е толкова лош. Бери, даже си OP според мен ще бъде нърфан в някои. Чуто някой гейм мод беше OP, аре защо да може да не е толкова, обаче човек за ход зон, примерно да мята там такива и те да стоят по 6 секунди всяко. Според мен това ще чупане да хилва и да. Това е скандал. Няма ли мога хилваш с отборници, като влизат в тази локфелд соле, че е интересно да разбереме дали хилваш и тях, но. Хайде коментирайте в коментарите за новият брор и един вашите гост печели ще купя на инта. Абонайте ми, така че абонирайте за канала и пръстите палеца нагоре, ако няма търпение за мегабоксовете и за другите неща, които престият в Brawl Stars. Така че да, хора, това е това видео. Аз бях Ванеслав, довиждане и до следващия път.